Здравейте отново, скъпи приятели! Сега ще се спра на една тема, която е много интересна, много дълга, очевидно коментирана и в а, а, сайта на нашето списание cubes1.bg. Един от потребителите в форума, може би в дискусиите, DiveX, е написал дълго писмо с част от коментарите, като всички те са свързани в крайна сметка с това. Възможно ли е? изобщо да има някаква рамка, в която да се ограничават разходите на отборите във Формула 1, която да бъде контролирана, по какъв начин ще стане контрола върху разходите в спорта, при положение, че примерно Ферари има програма като Колси клиенти, където биха могли да бъдат изпробвани страшно много нови компоненти по един или друг детал от автомобила и така нататък и така нататък. Изобщо темата е наистина много интересна, много широка, в най-малка степен дълго дискутирана вече от няколко години. Аз изпълням един мой разговор с Отмар Шафнауер от екипа на Force India, когато го попитах по същия начин. Добре, вие предлагате а, ограничение на бюджетните разходи, но Огромната част от големите отбори ви отговаря, че това не е осъществимо, защото разходите няма как да бъдат контролирани. Той ми отговори следното, че всичко може да бъде контролирано, стига да има желание за това. Каза, ние сме публични компании, всички ние плащаме данъците си по един перфектен начин, никой от нас не работи в сивия сектор. Тъй, че по, по, по много елегантен път биха могли всички разходи конкретно или непряко свързани с работата на отбора, да бъдат ясни. Не е съвсем така, обаче, защото Ферари, както и Мерцедес, както и Рено, имат страшно много звена в е, различни части на света, дори в които звена биха могли да бъдат изследвани някакви елементи, някакви агрегати, изобщо техника, която да бъде свързана с Формула 1 и това да не бъде отчетено в общата рамка на разходите, които прави отбора за участието си в Формула 1. Специално при корсе, клиенти и използването на различни автомобили, стари, нови, ГТ-коли и така нататък, би могло да има някакъв трансфер на информация. Примерно, ако щете, дори за, за работата на системено окачване, Тя би могла да бъде интегрирана и това да не може да се разбере от останалите. Но а, съвременната техника е такава, че при желание от страна на, на всички участници в Формула 1, и това е тезата на Ливърти Медиа в момента, започва Рос Браун да преговаря с всички отбори. Тезата е, че по-скоро самите отбори трябва да направят така, че да ограничават собствените си харчове и да са склонни на това да загубят една или две години е, победи, но да участват в един спорт, който ще им носи много повече приходи, отколкото успеха тогава, когато срещу тях не е имало достатъчно силни съперници. Много е интересна философията, която американците опитват да предложат на, на участниците във форма, която е пряко свързана с американския футбол. На времето в американския футбол, двата водещи отбора са взимали лъвския пай от приходите в спорта, но когато са се съгласили да намалят част от приходите, които са взимали от мерчендайс, от телевизионни права и всичко останало, да намалят своите приходи от тази. Сфера, а част от тях да отидат към, към съперниците им. Цялата лига е станала по-популярна и е започнала да печели много повече пари. И техният процентен дял, който е по-нисък в сравнение с това, което са взимали преди, всъщност като нетна стоеност е станал по-голям. Опитват се по този начин да накарат самите участници в Формула 1 новите собственици на спорта, да, да, да ги убедят, че, че това е правилният път на развитие. Защото спомням си един друг разговор с Маурицио Ривабене, говорихме си в Монако, едно интервю правих преди 2-3 години и а, той също се оплака от това, че разходите, които Ферари прави в Формуланос, са изключително големи. Просто той каза, това е ненормално, не което ние харчим. Не само ние, Мерцедес и Редбол, и така нататък. Значи, всички са склонни да мислят, че трябва да ограничат по някакъв начин разходите си в спорта. И естествено, сега, при това ограничение на разходите, може би винаги ще има начин, по който един или друг отбор да, да се опитва да, да заобиколи правилата. Но а, идеята е, че спорта трябва да се върне към един джентлменски клуб, в който по един по- Балансиран начин да са разпределени силите. И тогава наистина, спорта може да достигне до много по-голям брой хора в света, а приходите от спортната дейност да стана такива, че а, отбора просто да се самофинансира, да няма нужда компанията като, компания като Феррари да тегли средства от други бизнеси за да развива и да успява отбора в формула 1. Дали ще стане? Дали по какъв начин може всичко това действително да се случи, предстои да видим, но темата няма е, ясен и категоричен отговор. Според мен, ще продължи винаги да има някакъв трансфер на данни от тук от там. Но, но трябва по, по един или по друг начин да се случи. Така, че. Е, отборите с по-ограничени ресурси, без пряка връзка с големите автомобилни производители да имат по-добър шанс в сравнение с, с тях. В крайна сметка и парите не са всичко, защото си спомняме а, примерно онова, което Тойота направи във Формула 1 практически съвършено никакви резултати за гигантските, колосалните пари, които бяха, бяха изразходвани в спорта. Тъй, че Uh, и там можеше да има връзка с цялото автомобилно производство. Просто тя се намери един по-добър баланс. Благодаря за повдигнатата тема. Ще бъдем отново заедно скоро.